Живяло едно време бедно африканско племе, лежало под Килиманджаро, сред владага жащи, жаби и змии гърмящи, и още хиляди години. Вече 1000 години, хляб какво е, не помни ли хората стари? Посееш жито, а не тът комари. Посадиш круша, а се ражда крокодил и ти изяжда. И така, живяло едно време, не живяло, а мряло африканското племе. Лежало под Килиманджаро, гледало горещите небеса и чакало чудеса. Седял от дебелата сака един глава и пълкал в тяна гаванка. Думи се прочевя. Ивани бува, Ивани топа, Ивани лава, Ивани бува, Ивани топа, Ивани лава. Наоколо хората клечали и чакали, гладни като чакали. Клечали година, чакали век. Един се обърнал, гледа, какво става със съседа? Човек ли е това или не е човек? Нещо се окосмява, челото му намалява, зъбите му растат и тракат. Ходи на 4 крака. Съседът също го гледа и му отвръща. Кратко, май няма разлика помежду ни. Накратко, хората започнали да се превърнат в маймуни. Настанала тъмна нощ, събрали се старите старейшини и взели решение. Да бъде сменен старият вожд, който все се седял под стария буабаб и продължавал да меси от думите хляб. Нов вожд трябва да изберем, смел и умен, който да спре процеса на имунен. Кой ще бъде новия? Условия! Първо, който се качи най-високо в планината. Второ, който донесе най-чудното от чудесата. Трето, който ни направи отново хора, с помощта на точка 2. Сутринта стана и младо, пукнал в Килиманджаро. Сутринта стана и младо, се върнал в тъмното плато. Планината е много голяма, но чудо там никакво няма. Планина като планина, умихме се само на нива. Само трима още не се били върнали, затова старишните отвърнали. Не знаем дали няма, дали има. Нека почакаме другите трима. На другия ден сутринта се върнал първия. В ръцете си кървави, носил парче желязо и казал: Аз се качих най-високо в планината. Аз трябва да стана вожд. Ето го чудото на чудесата. От него ще направим нож. Ще обявим война на всички племена и ще заграбим хляба им. Така ще бъдете спасени благодарение на мене. Планина като планина, но аз ви намерих чудото на... Планината е много голяма, но чудо по-чудно от желязото няма. Не знаем дали има, дали няма. Нека почакаме другите двама. Вечерта пристигнал втория. Той мълком ръка разтворил. Всички гледали като замаяни. В ръцете му стояло чудно красиво цвете. Пред тихото му сияние стъписала се черната нощ. Да стане вожд! Да стане вожд! Защото тук, сред блатата, бяхме забравили красотата. А красотата е по-могъща от железния нож, от топора. Красотата започва да ни превръща в хора. Планина като планина, но аз ви донесох чудото на... Планината е много голяма, но чудо, по-чудно, от цветето няма.
Има ли, няма ли, потърпете. Във всяка приказка има и трети. Може би въобще нямаше да чака третият, но едно гладно дете изява цвете. Къде е цветето? Къде е цветето? Третият се върнал на третия ден, бил късан, мръсен и уморен. Тичал, вдигнал над главата си ръка, стъписали се всички, той паднал в кръга. Приличал на мъртъв, но стискал юмрук, успял само да каже: Чудото е тук. приближили се, разтворил му юмрука и се разсмя. Защото нямало нищо в празната шепа. Тогава третият тихо прошепнал: Аз стигнах почти до върха. Докоснах с пръст небето. Беше красиво, широко, чисто и светло. Слънцето над мене беше на педия, може би на две. Няма там жаби, ни змии гърмящи. Дърветата протягат клони с плодове и молят: молим, берете яще, тук има всичко, за да бъде си човека. Не ходи нагоре, но аз видях пътека. Тънка, като пепелянка, стръмна, като стена. Затичах нагоре по нея, лазех на колена. И стигнах до върха. Отвъд небето бях. Върху ми падаха сребърни звезди и светеха. И светеха. На дланта ми кацнаха две. Нещо трепна в мен. Усмихнах се. Като човек. Напълних шепите си и хукнах бързо назад. Но чудото заплака в дланта ми и стана сълза. 3 пъти се качвах, стисках шепи до болка, но чудото изчезваше, щом слезех надолу. Ето, аз не можах да ви донеса чудото над всички чудеса, но мога да ви заведа при него. Горе! Години нагоре! И племето, което лежало под Килиманджаро, сред батагъм жащи, от жаби и змии гърмящи, и още 1000 години, което вече 1000 години клечало да чака хляб да се превърнат думите и тръгнало на 4 крака като маймуните. Племето си справило Години нагоре! и тръгнали всички и станали хора. Ще кажете как, деца, от памти века така е на света. Човек става само човека, който тръгне към своята мечта. Не тръгнал само ония с железния нож. Той станал вожд на стария вожд. И днес, ако отидете в Африка до стария Буабаб, ще видите 2 стари мемуни, които продължават да бъркат в черна гаванка думи и чакат да станат на хляб.